Коя е най-голямата секта в България? Не знам, буквално съм се откъснал от тези неща, но 90-те години се пръкнаха страшно много секти, тъй като имахме вакуум, нали, на духовна тематика. И тогава първи бяха мормоните, свидетелите на Йехова, евангелийските църкви, Харе Кришна, нали, дойдоха тук. Това беше 90-те години. Сиентолозите дойдоха към някъде към 2000-та година. След това имаше опити тук да влиза Мун, този от Корея, нали, имаше един. Така че винаги имал, но след навлизането в интернет малко чисто религиозните секти започнаха някакси да бъдат по-разпознаваеми за широката общественост. И хората станаха малко по-внимателни, много от тях затихнаха като функции. Но същия модел на поведение, сектанско, се прехвърли в други зони. В бизнес обучение, в психологическо обучение, всякакви такива неща, защото моделите са едни и същи и хората не са на щрек, защото им говорят за психология, не за религия. За личностно развитие, за духовност, не за религия. Така че в момента претендирам, че познавам, нали, механизмите и структурата и динамиката на сектите и за това съм бил винаги и всяко мое говорене било против тях, тъй като съм наясно, нали, как се действа и как се прави, но аз наблюдавам как хората, колкото са станали така в някакъв процент много критични към религиозните секти, толкова по-безкритични са към секти за саморазвитие, психология, популярна психология, някакви енергийни такива неща и всякакви такива работи. Защото са опаковани в други думи, просто няма кръстове на тях. В други думи, няма кръстове, точно така абсолютно си правя и те са склонни да се доверят.